доста постно присъствие имаше за в предизборните платформи на последните избори. За някои от партиите то въобще сякаш не съществуваше. Сега внимателно се взираме в оповестените тезисни постановки на бъдещата управляваща коалиция ГЕРБ Обединени патриоти. Някои от намеренията са толкова лаконично споменати, че дори човек следящ отрасъла трудно може да ги разкодира. Какво означава, например, запазване и и въвеждане на нови схеми за държавно подпомагане. Какво точно налага увеличаването им и най-важното, кои сектори се нуждаят от това. Един бив замминистър при встъпването си в длъжност беше споделил, че някои държавни помощи, чик-а-чик, -а -чик, са правени за дадени хора, т.е. те са лобистки да сме наясно къде ще ни отиват парите на нас, да накоплаците. Доста формализъм има в заявката за максимално освояване на средствата по различните мерки на програмата за развитие на селските райони. Нищо ново, нали? Остава обаче, освен да се вземат тези евросредства, те да се раздават и за пазарно ориентирани проекти, че българското земеделие не е от най-конкурентоспособните. Каквито намерения, впрочем, са упоменати, но да нагазим в дълбоките води. Щял да се приеме закон за браншовите организации. Просто не може да бъде. Колко правителства му се канеха и с това си останаха. И Борисов две включително предложи едно недоносче, което само разлая кучетата и предизвика масово отхвърляне на законопроекта. И сега пак отново по познатата схема. Има ли нужда от такъв закон само за селското и ако да, как да се съвместят различните интереси. И накрая, накрая не се знае. Още по-голям скептицизъм поражда бъдещото намерение за хидромелиорациите и напояването чрез Сдруженията за напояване. Ясно, субсидирането на поливното замеделие в стопанствата единствено чрез подмярка 4.1 не върши работа. Там някъде в Аграрното министерство отлежава една стратегия за напояване, писана отдавна, още по времето, когато Бюрхана Базов беше замминистър. Сега започва да прашлясва така наречената консултантска стратегия, изготвена от Европейската банка, която доста пари глътна. И като се заговори за напояване, няма как да не стигнем до намерението за комасация на земята, защото двете вървят ръка за ръка. Едното без другото просто не става. Едва ли обаче без намеса на държавата може сериозно да се стартира с уедряването на земята. А това е дълъг процес, с години се точи дори в държави с последователни усилия в процеса. Поземлените отношения да се сложат вред. Надеждата припламна с изготвения кодекс, но и около него има много спорове. Ще има още доста работа за консултантските фирми, както изглежда. Та за комасацията и напояването, нищо чудно, едно следващо правителство отново да говори в бъдеще време, както до сега. А ако обаче чудото стане, това правителство ще бъде записано с златни букви в историята на българското земеделие. Без майтап. Как точно ще се осъществи политиката за балансирано и диверсифицирано земеделие, не е ясно. Какво ще включва електронизацията на администрирането? Само подаване на документи за субсидии или още нещо? Иначе да, администрацията задушава всяко начинание, така че и най-амбициозният може да вдигне бялото знаме. Колкото до предвидените критерии за субсидиране чрез така нареченото обвързано подпомагане, там експертите наистина трябва да се развихрят и да не се раздават пари на кълпак, то т.е. на един бъдещ електорат, а за точно преценени стратегически приоритети на страната. Няма страшно. Така и така, недоволни винаги ще има. Но нека, както се казва, да дадем кредит на доверие на бъдещите управленци в Земеделското министерство. Освен качествени експерти в агроведомството, да се надяваме, че и в Комисията по земеделие към Народното събрание ще ги има, че там някои гласуват, Ама не знаят за какво. Знаят само колко им се плаща. Ново правителство, нов парламент, нов късмет.